Напрежението в Близкия изток прерасна в открит конфликт, след като водещи световни медии потвърдиха мащаба на съвместната военна операция на Съединените щати и Израел. Британският всекидневник The Guardian съобщава за експлозии, разтърсили не само Техеран, но и Дубай, Бахрейн и Кувейт, докато конфликтът бързо излиза извън границите на Иран. Агенция Reuters и Ал Джазира предават за директен сблъсък на заповеди, при който иранските власти призовават гражданите си да следват само държавните медии, докато международните лидери се обръщат директно към иранския народ. Най-голямото информационно разделение е свързано с съдбата на Али Хаменей. Докато американската мрежа CBS News цитира президента Доналд Тръмп, който обяви смъртта на върховния лидер като най-големия шанс за иранския народ да си върне страната, иранската информационна агенция Фарс и държавните канали категорично отхвърлят тези твърдения. Представители на Техеран, цитирани от NBC News, определят съобщенията за смъртта на Хаменей като психологическа война, целяща да посее паника и хаос в страната. Междувременно, икономическите последици вече се усещат в глобален мащаб. Изданието The Economic Times предупреждава за сериозна заплаха пред корабоплаването в Ормузския проток, подчертавайки, че блокирането на този маршрут би парализирало доставките за Индия, Китай и Япония. Европейските лидери, чрез съвместно изявление на Франция, Германия и Обединеното кралство, разпространено от агенция France Press, призоваха за прекратяване на безразборните военни удари и търсене на дипломатическо решение, макар да подчертаха, че Иран трябва да се откаже от ядрените си амбиции. В този момент на информационна несигурност, световните агенции подчертават липсата на независимо потвърждение за състоянието на иранското ръководство. Докато Associated Press публикува сателитни снимки на разрушения комплекс на Хаменей в Техеран, Обединените нации свика спешно заседание на Съвета за сигурност по молба на Иран. Ситуацията остава динамична, като всяка следваща минута може да донесе потвърждение, което да промени историята на региона завинаги.